Здравейте, днес ще ви покажа как да се стартирате, както е стартирано така, нали, натиснете старт, да си промените това. Значи, идвате на контролен панел и после меню старт, натискате тук, приложи, окей, и примерно е такова, нали, натискате тук. Смяна на картинка, аз си благодаря, промяна. И промяна на име можете. Смяна. И ето, всичко е променено. Сега затваряте тук. Ето. И това ли беше? И може да направите още нещо. Примерно, ето има нещо ново. Така. Натискате пак тук. Можете да създадете друг профил. Като тук профил. Примерно се отправя тук. Обаче да има друг за още един човек. Примерно, ако има вас. Създай акаунт. Или име. Примерно Vol 12 напред. Създаваме така. И ето Vol. Сега ето Vol. Знаете, вече Vol. И така. Пък ако искате да го изтриете, трябва да влезете контролен панел. И да натиснете пак същите. И да натиснете, обърка го. Типове. Типове атрибутерски акаунт. Не трябва да влезете в интернет, има нещо друго. Натискате специално ясна картинка. Използване, не. Гледате в тези две човечета. И натискате може да изтриете акаунт. Изтри. И е готово. Но искам той не мога. Защото той може да добавите. И това беше от мен. Дано сте доволни. По едно линкче. И дано да ви харесва, да съм ви помогнал. Това беше от мен.